neka te otvori. Ne slagaj kate rezeto, ke mi sfrkne srceto. Коя песен ти хареса повече? Тежката, първата или тази последна? Първата. На вас коя ви харесва повече? Предната не съм я чул. Предната е, вижте каква. Петколо, командирине, Петколо, капетанине. Петколо, командирине, Петколо, капетанине. Какво пере? Сега нашата майка какво? Перат само депутатски лица. А другата песен беше? Не тропайкате вратата, ке ми сфръкне душата. Кателе мори душоле, ела бе кате отвори. Ама толкова хубаво слушате и двамата. Имало смисъл да свиря 25 години. Най-после накарах 4 души на слушат. Свиря, не слушат. Добре, че той седна там. И след това и ти седна. Значи като седни един, и повича след себе си други хора. Ама получи се нещо. И двете песнички са хубави. Аз сега ги пиша тия песни. Хубави, ама това да ги слушам.
държава вече. И 100 кила има един. И той пее такива. И идиотизми. Има ли ги знаете тези неща? Лошо вече. Ти как се казваш, бебо, ама такова си нежно, не си от този свят. Не си от този свят, а? Станислава се казвам. Ние сме се запознавали сигурно. Да. Аз най-редовно идвам. А ти как се казваш, приятели от Рак? Мартин. Мартин. Записвал съм я, Петколю. Моля? Записвал съм я. Аз съм музикант също. Той на какво свириш, я кажи? На какво искаш да свира? дай Удар. да. Удар, акордеон. Ударни. Пея. Искам, значи от 10 години не съм издавал нов албум. Обаче имам една crazy idea, както викат шопите. Искам да запиша звука на камъка в различни български ритми. Разбрахте. И звука на дървото. Дърво и камък и яден. Нали, двама, трима или пет или само един човек да може да свири, да чува през цялото ден дуп-тап, таба, нали, това нещо дуп-тап, таба да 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 дуп. Това да е от камък в камък Разбрахте. и дърво. Звука на дървото и дърво в камък. Като блокче. Да. Нещо такова. Мисълта ми е картината, хармонията, басите. Да го държа аз Басите, на това нещо, на камъните. Значи, камъните и дървото като перкусия трябва да изпълняват ролята на баси, на ритмична секция и солистични партии. Някакви такива неща, много бързи. От три неща трябва да прави перкусиониста или този, който организира перкусионната група с камък и дърво. Да. Слушай, ти го знаеш Стунджи, големия Стунджи. Един път съм го вземал, повече няма да го поканя и той може би няма да ме покани повече. На един от моите концерти, защото той за мен е комерс, разбираш ли? Той е за вас е голям. Той ми е колега сега. Нали, но той е комерс, понеже го взех в Театър София, правих концерт. И го взех там за 5 часа, нали, защото имахме 3 часа репетиции там с другите музиканти и с него. И накрая почна да иска пари там някакви. Ама ти за кой Стунджи говориш? Те са за двама. големия Стунджи, да, знам. И малкия съм го вземал, малкия пък го вземах и тук, малкия Стунджи тук. И двамата не са ми в... Аз не съм им лицеприятен и те не са ми лицеприятни. Те са други музиканти. Разбрах, ама те са си... Те са спецовете. Те са спецовете. Аз съм по-класически музикант. Разбираш? Ударни. Дойдеш някой